Дай ми един грост. Ще ти платя. Ти грешиш. Аз не съм продавачка. Верно. Ти не приличиш на продавачка. Вземи си. Аз съм Борис Морев, син на Редин Готе. Защо се представиш чрез баща си? Той е много известна личност. А твоя баща кой е? Чекър. Старшият от околийското, ако си чувал. Знае го, разбира се. Гледам БГ, гледай и ти.